Привет, аз съм Жоро. Май месец е, абитюренски месец и навън вали. Ще кажете, няма къде да се снима. Не сте прави. Всяка козирка, всеки навес, всеки вход към по-голям хотел, ресторант или каквото и да е друго нещо, под което не вали, е подходящо място за снимане. Ако сте в София, едни от най-популярните места са арките на ЦУМ, Ларгото, което е между ЦУМ и президентството, колоните пред Народния театър и други. Ако сте в Пловдив, например, лобито на Новотела е едно страхотно място с прекрасна светлина. Както и Синдикалния дом, който скоро ремонтираха. А ако около вас няма подходящо такова място, просто си вземете чадъри и направете една страхотна разходка. Нека да ви кажа, че е добре чадърите да са или прозрачни, или бели, за да може под тях да има достатъчно светлина, за да снимате. Ако автомобила, с който ще ходите на бала, има панорамен покрив, супер е за снимки вътре. Също така, всяко едно заведение с интересен интериор ще свърши работа, а и ще може да пинете по нещо вътре. Така че не се притеснявайте от дъжда, гримовете ще издържат, прическите също ще издържат, а на вас ви остава просто да броите от 1 до 12. Поздрави и до скоро!